Огледало се момиченцето наоколо и се оплашило. Всичко, ама всичко било сиво. Хората, къщите, дърветата, даже градинките били с сива трева и сиви, повехнали цветя. Спряло до един магазин и се огледало във витрината. И то самото било сиво. Приказката «Добрите думи» прочете заместник кметът на Пазарджик Таня Колчакова-Янева. Тя бе специален гост в четвърта група на детска градина Дъга по повод седмицата на регионалната инициатива «Четенето. Ключ към познанието». Ние се включваме в нея, в абсолютно всички групи. Децата, пред децата ще бъдат прочетени приказки от известни личности. Вчера на гости ни беше скулптура, скулптор с художничка, които са от Пазарджик и които представиха на децата приказка и съответно тяхни изделия, които са направили и впечатлиха децата. Детската градина от 7 години работи по проект «Утринна приказка». Това не е непознато за нашите деца. Ежедневно нашия ден започва с четенето на приказка. Но такава една инициатива още повече мотивира учителите да работят в тази посока и да канят съответно известни личности, които пък да се докоснат до живота на децата в детските градини. С трепет и вълнение децата очакваха своите гости, за които бяха подготвили изненади. Децата с радост очакват всички гости, които идват да четат в нашата група и се забавляваме заедно с гостите. Всеки ден четем приказки на децата в нашата група и сме отчели резултатите и ползата от четенето на приказки в тази ранна детска възраст. И ние сме привърженици на максимата на Аристотел, че колкото повече приказки четем на децата, ние отглеждаме толкова по-интелигентни деца. В изнесената трета група на Дъга гост бе заместник кметът Нино Ненов, а като подарък за изкусните четци, децата бяха подготвили стихчета и песни, с които зарадваха своите гости. Единственото, което мога да правя в момента е да гарантирам, че всичко, което е необходимо на детските градинки се случва, общинската администрация да бъде изцяло на разположение на администрациите по места, а пък аз да се възползвам от това, че имам възможността толкова често да бъда сред нашите малки подрастващи съкровища. Радвам се, че такива инициативи се случват в нашия град, радвам се, че се обръща внимание на четенето, защото това е една от предпоставките нашите деца да растат умни, амбицирани и креативни. Ръчно изработена от децата книга «Във вълшебния цвят на приказките» беше специалният подарък към гостите, а за финал на това вълнуващо пътуване всички заедно се потопиха в магията на танците.